Здравейте, аз съм Николай Христов и тук, дами и господа, вече играем в един сървър с Сами Славчев. Така може да видите пръстите ми, това е тъпа игра, няма. Сега може той да ви каже нещо, но да говори малко с по-висок глас. Нещо да кажеш, Сами? Говори малко по-високо. Аз чувам да оцелявам вече. Ти няма ли да идваш? Сами тук не е като преди да се убиваме. Да, наистина аз го убих. Може да си направим портал към Ада. Сами тръгвай. Имаме през нощта, може да идваме тук да спим. Не се знае. Ето ще аз следвам Сами. Малко може да видите, че е лаги, защото компютъра ми не е само с Майнкрафта. Така че да не ми лаги, но не знам и в клипчето може да видите, че не ми лаги, не съм сигурен сега. Аз тъй като го гледам не ми лаги хич, дори не ми бъгва. Така. Да питаме Сами дали му бъгва ли ти? Аз имам, виждате, дървен меч и едно свободно място за Workbench, ако се мога да се направя. И тук този сървър е малко без овце. Но все пак ние видяхте къде започнахме, в една къща. И така, Сами, сега ти как ме виждаш, малък или голям? Аз те виждам малък. Брат, краката са някъде затънали. Аз искам да събирам дърво, защото нямам никакво дърво. Ти чакай някъде до спална, стая ли? Той иска стали вечер чуваме в Home, нали? Защото ние може там да живеем, защото там да спим, нали? Защото няма никакви овце в този сървър. Има зомбита и крипъри. Един крипър ми ще напълно сърцета, после бях принуден Сами да ме убие. И ми взе яйта ми, че ми ги даде после. И аз да събирам дървото. Като копаме. Ето вече имаме едно дърво. Копаме. 2 дървета, 3 дървета ще направим сега. Давай. 4 дървета ще направим. Не, още едно да е. Не, това ще ни е. Ето аз така се ги вадя. И още 4. Чакайте. Чакайте, че така нещо забравих. Ето. Ще направя и още една, още да имам, още малко пръчка, още една пръчка. Чайте. Пак ми лаги, не знам защо. Може да видите как натискам седмицата.
Той е Смит. Тун, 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 тун. Тун, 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 тун. Някой ми е оставил ябълка. Може да я изям или за тебе да я дам. Аз имам 2 ябълки, изядох едната. Може да я взема тази. Да. Благодаря. Някой има друга ябълка? Аз имам само една. Нали изяди, бе? Чакай, аз още не съм една. Ето сега вече я изядох. Сами, в Майнкрафт Pocket Edition имаше един много готин бъг, където храната ми стои. Храната ми стои, нали? Ябълка. Какво? Още една ябълка намерих. Окей. В Minecraft Pocket Edition имаше един много як бъг, където си изяждаш, например имаш 3 паражоли. Изяждаш едната и то ти остават с още 3. Чули ма? Да. Ти този бъг знаеш ли го? Да. Така ми е ставало с диамантите. Не. На мен ме е ставало с Айрама. Като излезна от този сървър, имам 5 айрон и по едно време го имам цял стак. Сами стъмнява се. Да се прибираме в хома. Аз вече го направих. Ау. Сега може да видите как пиша. Ето. Аз вече лягам. Сами да лягаме. Аз вече легнах. Написа ли го? Да. И вече легнах дори. Ти що не лягаш? Сами че легна ли? Да, легнал си. Дами и господа, искам да ви кажа едно нещо. Че ще правим група, която ще може игра да се казва The Best Gamer. Сами как ще да се казва? Не знам. The Best Gamer Ри или нещо такова. Въпреки че ние не сме геймери, но нашия приятел Любо е пълен. Също може да се присъедини към нас един друг геймър, който много разбира от Майнкрафт, един Никола, Адаш ми е. Няма да го слагаме и смисъл, ако може да ги изпълним, ако те не снимат клипчета. Нали Сами? Да, в момента мога да добавя Никола. Ако е на линия, но той в този сървър дали ще може да влезе? Да, ще може. Нали? Ще може. Да. Ники, Да. аз ти трябва да спра за малко и ще спася един пак. Ма, ти ще спреш скайпа ли? За малко. Иначе ще играеш ли Майнкрафт? Да. Сега. Така им виждате, нашия приятел се отказа. Не, че се е отказал, ама... Просто излезна от скайпа, пък ние тук в сервера учаваме да оцеляваме отново. Тук вече ще направя пак дъбово дърво. Чакай, в инвентара.
Имам тук така, има ли така? Дай ми още ти. 32 и още 6. Ето. 38 имаме най-места. Може да си направим един workbench. Аре, още не мога да оставя тук едно. Ето. Ето, един workbench. Това всичкото го взимаме. Така. Работна маса готова и тръгваме. Вече инвентарът май почти не е пълен и ако има нещо ненужно, ето сами не търси. Ето, и ако има нещо ненужно... Чакайте. Сега така ще спра. Добре. Ако има нещо ненужно, го хвърляме, но ние сами мислим да справим къща, като няма да има легла, но ето ние си имаме къща, просто ние може да вземем леглата. Така. Май намерих овца. Не, това не е овца. Така, здрасти сами. Ники, Какво? ще присъединя и този Никола. Кажи му да влиза в сървъра. Ако искаш да му имаш скайпа, напиши Никола Ангелов. Ще му излезе покана и той да ти приеме. Чакай тук, че не мога да сложа пръчките. Добре, ще му пратиш ли покана? Добре. Какво? Че влезна ли в сървъра? Да. Майка му си бае, как да ги сложа тия тъпи? Ето, да сложихме. Така и тук сега трябва да сложим пръчките. Ето така ще ги разделя, защото... Ники, Какво? ще пратиш ли покана на Никола? Давай само тук цъкам... Давай, пращай му. Аз се връщаме и сега. Така, и ето една кирка е готова вече. Сами не издържа разговора, но както и да е. Може да се направим камена, но аз не. Така сега малко ще спра, да тук да поканя Нико. Чай ще му случай, пак ще му звънна. Тук забравих името. На български мир.